Добре. Добре. От Асеновград. Защото това е най-красивата певица на България. Беше нова и млада. И че академик. Не, не, не. Колко кила? Всеки една за има някакъв значение, някакъв сила. Е, това са парчетата на Рудов. Ти видиш ли? Пяваш си го правилно, да? Бавничко и полека след това. Да си без никакво бързане. Он изкола надолу. Чай сега ти днес не вече. Thank you.
Жалко, направих една стъпка повече. Но той се справи добре. Слави Трифонов се справи добре. Надявам се да е харесало на вас, на канал 3, на вашите зрители. И да научим да се радваме поне малко. Какво усещането беше с дрехите на тази? Той е за мен, може би най-добрият дизайнер на мъжки дрехи, като говоря специално за мъжка мода. Много харесвам дрехите. Факт, че това не обличам. Живи и здрави! Какво ви беше впечатлението? Това са най-готините пичове, които съм виждал. Те са момчета. Живи и здрави! Всяка вечер за мен се прави специален костюм за мен и специална риза, специална вратовърска. Всяка вечер. Отмятайте, имам 240 предавания. Годината. Това са 240 костюма, които се правят специално за мен. Чувствам се добре. Определяме предварително линията, как ще изглеждам, какво искам. Той, един и цял екип работи само за мен. А така аз така одобрявам, така трябва. Така е професионално. Материите, материите, които използвам, са тези, които са актуални в момента на пазара. Всичко това, което се носи. Цветовете са основните, които са също модерни за съвременния гардероб. Това са зелено кафявата гама, черно, бежево пепеляво, т.е. са всичките неща. И акцентите, които сме използвали, са типични от народното творчество. Ние ги видяхме на ревето. Апликации, шевици, гайтани, които са снети директно от народните носи и с леки редукции сме ги приспособили към съвременното веко. И накрая вашето пожелание към жената, която е на прага на 21 век. Какво да я пожелая? Много неща може да се каже. Най-вече да бъде свежа, да бъде нежна, да бъде съпруга и да бъде много самостоятелна. Благодаря. Ако може да ги съчетая всичките. Благодаря. Заедно. И аз благодаря. Ама браво, такава сензация. Хареса ми. Да, огромен успех. Значи аз сега поръчах при... Много е скъп. Да, трябва ти да ги платиш снимките, пък... Да. Ще направя за блясък и за пари и по-нататък ще участваш в предаването. Но ти нямам никакви телефони. Ще давам. Айде, давай веднага. Казаха, че това ще бъде нещо революционно в българската мода. Аз имах желание и продължавам да го имам. Просто да отбележим, да израснем нашата черта в световната мода. Колкото е малка и незабележима да е, просто да я има. И затова си поставих тази задача. Може би ще се получи. И ако аз не успея да го направя, поне ще съм дал началото. Ти сам каза, че музата не те е напуснала и имаш невероятната тръпка да работиш. Къде всъщност е музата и какво е усещането, каква е тръпката да работиш? Той е в мен. Над мене това, което ме управлява и ме насочва. Заложено е в гена ми, аз не мога да го избягна. Много пъти след преумора съм се казвал край. Има моменти, когато имам неуспех. Може всички казват, че пътя ми е в много бърза възходяща градация. На мен ми струва много това. И има много пъти, има моменти, когато казвам край, отказвам се, но това, което е в мен вътре, постоянно ме натисва, притиска ме до стената и казва там, напред, нямаш друг избор. Защо ревютата ти винаги са някакъв невероятен експерт, даже за метръз в жанра? Винаги има някакъв шоу елемент? Винаги съм искал да експериментирам. Винаги съм искал да разгранича всяко следващо ревю, да бъде оригинално, да бъде авторско, да бъде автентично. Той е път да бъде много българско. Откъде дойде този път вдъхновението? Защо път се спря на българския фолклор? Това, което имаме. Когато размислях каква точно да бъде новата колекция и така се бях легнал, беше вечер, преди да спя, се прехвърлям нещата от деня. И почти всяка вечер се поставям някаква задача, ако не съм много уморен да заспя веднага. Така размислям, давам си равносметка. Като размишлявах дълго време каква може да бъде новата ми тема, остана само една идея, само една остана българския фолклор.
просто нищо друго не ми се набиваше в съзнанието. И това беше някакъв като фикс идея, фикс мисъл. И с всеки изминат ден ми се натрапваше все по-силно в съзнанието. После имаме много оригинални неща. Аз в началото нямах богати познания за българския фолклор, за народните носи, за традициите. Аз няколко месеца изучавах и фолклора, и районите, и носиите, и как се носят, и традициите в обличането. И открих много невероятно голямо разнообразие, или много красота. Всеки туалет е завършен. Има си цялостен ансамбъл. Има си елементи, които са конкретни и които не можеш да пипнеш, не можеш да промениш. Можеш да промениш, ако направиш нов туалет, но всеки си е конкретно завършена дреха, завършено произведение на изкуството. И ми беше много трудно да направя тази комбинация, този синтез с съвременното облекло. Отначало бях шокиран, стоях и си мислех, мога ли или не мога. Знам, че трябва да го направя, решил съм го. Много дълго време загубих, докато дойде този момент да реша как да направя синтеза. Как да ги събера двете неща, съвременната мода с фолклора. Какви елементи да използвам, как да ги поставя, дали да ги редуцирам, дали да променя цветовете, дали да бъдат едно към едно монтиране върху съвременната дреха. И в край на краищата стана това, което представих. Кукери, истински автентични народни носи, елементи от фолклора върху твоите оригинални дрехи, съпровод на живо, на гайда и тъпани. Това ли е новата идея за моден спектакъл? Да, това е най-българското. Исках да използвам акценти, които са типично български, които са наши и никой не може да оспорва. Исках да бъде оригинално. Преди време, всъщност началото на годината, един дизайнер Лимет Хюсейн Чалайон показа своята нова колекция под съпровод на българска народна музика на живо и колекцията му предизвика истински фурор в Лондон. Мислиш ли, че едно шоу като твоето би имало успех на Запад? Да, мисля, че би имало успех, но трябва много да се работи, още да се прецизират детайлите. Това беше моят първи опит. Аз виждам, че имам някои недостатъци. Има доста неща за шлифоване, но може да се получи, защото вече знам пътя. Когато се оттъпчеш малко пътеката, вече ти е ясно на къде е пътя. Има ли за теб табута в модата? Официалните дамски облекла. Прет-а-портето. Дамското прет-а-портето някъде. Най-вече официалната висша мода за жени. Може би малко по-нататък ще опитаме там, но първо, след като шия колекцията, ще направя само себе си дефиле да преценя дали е добре. За мен е оставала загадка винаги. Кое е скритото оръжие на нас в Парушев? Скритото оръжие, че щом взема решение, веднага е работя. Казва, че имало мъже родени за Парушев, така се казваше и първата ти колекция. Какви са мъжете родени за Парушев? Трябва да уважават оригиналните неща, това, което е ново, и да приемат предизвикателствата. Защото повечето неща, които представяме от конфекцията, която е за пазара, тя е на вид класическа, но си има елементи от новите неща, които представяме в ревитата. И трябва мъжа просто да бъде подготвен да си купи такъв туалет. На предишното ти ревю ти направи покана за танц към дамите, показа и няколко дамски модела. Този път присъствието на дамската мода в колекцията ти беше доста голямо. Да. Не мога да пренебрегна дамския костюм, дамската народна носия. Тя е толкова богата, толкова красива, че без дамски туалети нямаше да се стои добре. Щеше да бъде много стилно, защото мъжките туалети бяха много стилни и в по-компактна композиция бяха по-изчистени и по-издържани, но без дамската пъстрота, която има народните носии, нямаше да се получи този колорит. Плюс това аз работя по конструкцията на дамската дреха в момента от много време и продължавам усилено и всеки път представям нови кройки, нов силует и правя нови експерименти. За народните носи са типични определени тъкани. Какви тъкани подбра за една колекция, която е съвременна, прочупана през призмата на фолклора? Избрах съвременни тъкани. Това, което се носи в момента на пазара, като подбрах цветовете, да бъдат същевременно модерни и същевременно да отговарят и на фолклора, да отговарят на носията, за да може композицията, цветовото съчетание да бъде много близко до оригинала. Накрая, какво е за теб модата? Модата е за мен моя живот. Това е всичко.
Абсолютно всичко. Ако случайно някой те покани да покажеш това модно шоу извън страната, би ли могъл да го направиш заедно с всичките народни танци, с всичките тъпани и кукерите? Разбира се, това е цвета. Това беше цвета на спектакъла. Ще бъде, стига да имаме финансова възможност, ще бъде пълно, шоуто ще бъде пълно. Даже ще го обогатим още малко. Благодаря много на кукерите, които се отзиваха от района на Семетли. Има едно село, Полена. Те са оттам, те са много добри. Печелили са конкурси. И много радушно се отзоваха, като разбраха, че ще има такова мероприятие. И да благодаря на Мария Луканова от Визаж, която ми помогна да направим хореографията и да изпълним този спектакъл на всички манекени и на всички, които ме подкрепиха. Защото много се лутал. За това ревю най-много съм се лутал, най-много съмнение и най-много притеснение съм имал. Всичкото сега. Те не тъжат ли тя носи? Да, стойно. Айфет. Да, да. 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 Да, да.